Здравейте! Всяка една жена иска да има в гардероба си дрехи, които облича на 100%. И освен това, така да ги съчетава, че те всъщност да изразяват нея самата като усещане за стил, за красота, за изящество, за нежност и, разбира се, за удобство в ежедневието й. Аз съм Емилия Георгиева и съм стилист за визия и имидж. Днес ще ви разкрия тайната на всичко това, което ви казах, а именно как да се обличате бързо, лесно, без да губите пари от несполучливи покупки и, отваряйки гардероба, всяка една дреха да се съчетава с друга, която е там. Тайната се нарича капсула гардероб. А каква е тайната на капсула гардероба и как можете много бързо да съставите една малка капсула, която първоначално да ви служи, ще ви кажа. В гардероба започвате с три цвята, които на вас ви допадат. Може да са червено, бяло и светло-синьо. Примерно. Може и с други цветове. Всеки един цвят обаче трябва да се съчетава с другия и да създава един плавен и хармоничен образ, галещ окото. Тоест, ако облечете долна част червен панталон, бяла риза и синьо сако, но в случая те трябва наистина да си допадат един на друг цветовете. Горната част може да бъде синя риза с тениска отдолу и дънки. Може да бъде червена пола с светло-синьото сако, а може да бъде и монохромен образ, отгоре до долу да се облечете в червено, в синьо или в бяло. Добавяте аксесуари и всичко това се превръща в един много лесен за събиране, естествено много финансово допадащ на всяка една жена и също прибавяйки аксесуарите, придаващ и индивидуален почерк на облеклото и на цялостната визия. Аз съставих един прекрасен календар на облеклото, с който можете да подредите вашия гардероб и да имате готови визии за всеки един ден от годината, като аз съм ги комбинирала по сезони и по дни в седмицата, като има включително с това и създадени образи както за празничните визии, така и за дните, в които си почивате, събота, неделя, с семейството сте. Календара на облеклото можете да намерите в моя сайт ogledalostil.com. Това бях аз, Емилия Георгиева, календар на облеклото за 4 сезона с повече от 700 визии.